нас много ни прецакаха едни момичета от квартала. Играем си навън. Бехме малки още и идват две момичета и едната вика: ама вие що не сте в нас? Аз имам рожден ден днес. И ние, ама не знаехме. Тя, да, елате след един час, нали, ние сега ще се събереме, не знам, и се изтръгват. И ние седим и се гледаме и никой няма подарък, няма нищо. И почваме, едни цветя от една градина береме, всеки отива до тях, някаква плюшена играчка взима. Какво фанеш там, колкото да отбиеш номера да подариш нещо? Гелосахме се тогава. Слагаш гел, цак. И отиваме на вратата и чукаме 5 момчета, примерно, с букети и с плюшени мечета. И отваря дедо и какво е? И ние, ние сме за рождения ден на Глория. И той, тя е родена в декември. Нищо, това по старо обичай. Човек, толкова ни заболя, между другото, че ни прецакаха, защото никой не се усети, че е 1 април. А тогава, като дядото, като казва, тя е родена такива, веднага ли знаеше на секундата, че е 1 април? Веднага се усетихме, че са ни прецакали. В смисъл, много такова, нали, колективно енергията умря. Всеки усети какво е станало.